Ако детето ви губи интерес към книжките след 2 страници, причината може да не е в детето. Много деца на 3-4 години просто не могат да се концентрират и дълго време в една точка. Те мислят по различен начин и разбират света чрез картинки и кратки истории. Затова книжките на тази възраст трябва да бъдат създадени по специфичен начин. Така детето не просто оцветява, то започва история. Когато то се съсредоточи в оцветяването, вече не е усилие, то се превръща в истинско удоволствие. А вие забелязали ли сте колко дълго вашето дете може да се концентрира върху книжката?